Представям ви импрегнаторите на ТКК. Идеята на импрегнаторите е да не допускат в камъка или в бетоновото изделие да прониква вода, някаква течност и в същото време да не променят вида на камъка. Знаете, че когато такъв материал влезе вода и замръзне, леда, който се образува, разрушава материала. Освен това, някои продукти като кафе, вино, спрейове ги зацапват и тогава не можете да ги почистите. Импрегнаторите биха ви помогнали за това. И сега да тестваме. Нека да направим така. Това е импрегнатора Natural Stone на силиконова основа, който е предназначен за мрамор и естествен камък. Следващия импрегнатор е антидъст. Той е на водна основа, бяла течност, която когато изсъхне става прозрачна. Тези два камъка са намазани с нея. Не си личи къде са намазани, но аз ще ви покажа. Този импрегнатор, за разлика от другите, прави и повърхностен слой и по този начин виждате как водата сама бяга от него. В съвременното строителство има материали, които са водонепропускливи, а паропропускливи. Това е един прост уред. Залепили сме парче с дебелина около 2 см и тонка. Уплътнили сме го с уплътнител, за да не пропуска вода от стени. Сипваме вода и водата надолу не преминава, защото и тонга е обработен с импрегнатор антидъст. А дали е паропропусклив импрегнатора, пускаме парите и те излизат навън. Следващия импрегнатор Multi-Use, който е на силан-силоксанова основа. Да видим как работи върху естествен камък. Виждате тук, където е намазано в тази част, как седи на капка, а тук се разлива. Другия импрегнатор White Surface, който е предназначен за силно попивни изделия. Импрегнатор теракота, който е предназначен точно за това. Тук сме демонстрирали какво би се случило, ако сгрешите импрегнатора. Тук изделието изглежда по друг начин, по-тъмно е, защото е нанесен неправилният импрегнатор. Това е импрегнатор за теракота. А тук изделието леко белее, защото е нанесен този импрегнатор. Всъщност, действителният цвят на изделието е този. Въпреки че сме сгрешили импрегнаторите, ефектът е чудесен. Ако не е обработено, се случва това. И най-често задавания въпрос, когато говорим за импрегнаторите, е колко време изкарват. Най-добрият отговор, който мога да ви дам, е теста с чаша вода. Поливате, ако направи петно, значи трябва да се обработва. Ако остане на капка, значи не е необходимо. В заключение, какво можем да кажем за импрегнаторите? Те могат да ви защитят фасадата, плочките, подпрозрачните дъски от вино, кафе, спрейове. В някои държави се продават против графити, така че са много полезни, може да ги използвате, въпросът е да изберете подходящия. Магазини Башмайстор. Професионални решения.